И здравейте, нещо като ме гледат, аз съм Dark BG и в момента тегля томбата за TDS Night. Сега ще видим колко човека са записали за томбата. Още нещо да кажа, тегля томбата и половин час по-рано, защото после не знам дали ще имам време, може да легна да спа. Сега да видим кои са се записали за томбата и 24 човека са се записали за томбата. Сега ще броя до обратно 3 до 1 там и ще видим кой ще е победителят в томбата. 3, 2, 1 и победителят е Atomic Rainboom. Сега ще му проверя канала. Харесани видеоклипове. Така. Къде е клипа ми? Добре, защо харесал ли го е? Да видим. Не мога да го намеря. Дано да го е харесал. Пък я да видим дали се е абонирал. Къде съм? Ще да търся тук. То за колко човека се е абонирал? Бахна работата. Аре стига бе. ОМГ. И още. Ще се гръмна така. ОМГ. Хора, няма да ви го показвам повече. Добре, не знам за колко човека се абонира на ден, но мисля, че се е абонирал за мене. Ще го потърся в сервера и ако не мога да се свържа с него до 2 дена, ще снимам клип за още един победител, защото този ще отпадне, защото не си е дал скайпа и някак да го намеря, или защото не мога да го намеря просто. За сега, ако гледа този клип, да ме намери до 2 дена, защото мисля, че давам хубави работи в томбата. Това е. Чао!